Едно важно събитие в живота на възрожденският българин било поклонническото пътуване до Божи гроб и получаването на титлата хаджия. Хаджийството през Възраждането се превръща в стимул за промяна в българският менталитет. Триумфът на живота на стария човек. Така изследователят на българския бит и душевност Иван Хаджийски определя хаджилъка, който се превръщал в пътуването на живота на възрожденският българин. Тогава пътуващите за първи път разширявали мирогледа си за света, виждали нови градове, нови хора, нови култури. На хаджилък тръгвали обикновенно по-богатите. Това е признак, който сочи, че раята в Османската империя се е замогнала. Но белегът на личен успех не са големите възрожденски къщи, а ходенето до Божи гроб. И това се превръща в най-голямата цел на всеки новозабогатял българин от епохата на късното ни възраждане – пътешествието до Йерусалим за Велик ден. Пътуването било тежко и продължително. На хаджилък обикновено се тръгвали богатият стопанин, жена му и по-големите им деца. Те имали възможност да наемат каруцари, които натоварвали цялата покъшнина, необходима за пътешествието. По стар български обичай, семействата се тръгвали задължително с храната, необходима за цялото пътуване. Целият масраф на едно семейство по това пътуване до Божи гроб и допълнителните разходи е струвало от 30 до 60 хиляди гроша. Сумата е значителна, като си има предвид, че в същото време средният доход за добър занаятчия или преуспяващ търговец не надхвърля 2000 гроша годишно. Всички кандидат-хаджии започвали пътешествието на живота си от хаджийската поляна в покрайнините на Хасково. Названието й е дадено, понеже от тая поляна се изпращали и на нея са посрещали хасковските граждани, които отивали на Божи гроб и ставали хаджии. Титла, която в Хасково носят много семейства. Церемонията, която се извършвала на тая поляна, била следната. Готвещите се да отидат на Божи гроб, постят един месец. И обикновенно по благовещение, след божествената служба, тръгвали от Хасково, изпращани с църковни хоругви и песни до хаджийската поляна, така се е наричала, откъдето са вземали с Богом от роднини, приятели, изпращачи и след молитви и напътствия със свещениците се качвали на бричките и тръгвали за станцията Каяджик, откъдето след това тръгвали с трена до Цариград. По-бедните обаче заминавали от хаджийската поляна с брички или каруци направо през Харманли към Одрин за Цариград. Там се освобождавали колите и се качвали на кораби, които да ги закарат до Яфа, Тир или Сидон. Пътят през морето е продължавал до седмица и също не е бил лек, защото отново по финансови причини нашите хаджии не се наемали каюти за спане, а цялата рода заедно с багажа си е преживявала незгодата от морското пътуване направо на палубата на кораба. От Яфа или Тир богатите българи са тръгвали с камилски кервани за Светия град. Там е започвало голямото обикаляне по библейските места Йерусалим, Витлеем и Назарет. Първа цел на всеки хаджи е да посети храма на Божи гроб, построен точно върху гробницата на Исус. Поклонниците пристигали в Йерусалим преди Страстната неделя, през която редовно посещавали божествените служби и най-важното – присъствали на службата на Велик ден, Възкресение Христово, когато патриархът ги приемал, благославил и от този момент те вече ставали поклонници, хаджии. В дните след службата
Току-що посветените хаджии са можели вече да закупят тапиите за хаджилък, които се подписвали от патриарха. Освен традиционните свети места, които поклонниците трябва да обиколят, важен момент в ритуала е пазаруването на подаръци, които хасковските хаджии, както и останалите поклонници, трябвало задължително да отнесат със себе си обратно, за да поставят в домовете си или да подарят на близки и приятели я Божи гробски броеници, направени от кихлебар, или по-евтините направени от маслинови костилки, кръстови или гравюри, а най-скъп подарък бил Ерусалима. В Регионалния исторически музей в Хасково фондът съдържа 6 Йерусалими, които са от 19 век и сред тях има големи и малки. Най-голямата Йерусалима е и най-голямата в България. 2 метра на 3 метра като размер. В нея са изобразени обичайните Исус отдясно и Божията майка отляво, а в средата, както винаги, е присъствал Божи гроб и Божигробската църква, най-отгоре изобразен Исус, а отдолу изобразен патриархът, който получава благодатният огън. Това е изработен изглед на Светия град, направен от скъпа хартия или коприна. Ерусалимите са били окачени като най-ценни реликви в почти всеки богат хасковски дом през Възраждането. От всички подаръци Ерусалимите са стрували най-скъпо. Цените им са стигали до 200 гроша единият. Като подаръци за роднините са закупувани поне 20 Ерусалима, стотици броеници, сребърни кръстове, щамповани икони и всякакви други сувенири. Една от най-забележителните Йерусалими, които музеят притежава, е тази на хаджи Митю Хаджи Иванов от село Динево. Този забележителен българин е бил близък съратник на Левски и по спомени на семейството той е съпровождал апостола по време на двете му посещения до Хасково. Йерусалимата е била скрита в огромното мазе на старата му къща, както и оръжията, които той е приготвил за априлското въстание.